той мина, значи ние ще минем. Че е лошо. Снимам бе? Добре, ето. Клип ли е са? Да, в момента записва. Нема да го спирам. Ето. Дай. Сега държи и снимаш. Като тръгнеш да спираш, го тъгаш това отгоре. Да, сега снима ли? Да, снима. Къде разбра? Сега снима, пише рек. Добре. Молиш да го спирам и после пак тръгва Да, наново. после пак също го пускаш. Ай. Ако си пак тъгаш отгоре, сещаш? Да бе, ясно е, сега го...